Световната организация на International House е една от най-големите и най-старите групи от езикови училища. В момента английски и още 25 съвременни езици се преподават в над 145 училища и над 50 страни по света. Ангажирани с най-високи стандарти на образование и решимост да повишат качеството на езиковото обучение. Техните представители в София споделят ценностите, които ги обединяват. Атмосферата в International House е доста приятелски настроена, тъй като ние сме едно голямо семейство, а в същото време предлагаме и сериозно обучение, така че комбинираме двете. А що се отнася до разнообразието от учители, което имаме, то това е доста добре за клиентите, защото могат да се радват на различни народности и акценти. Важното е, че всички преподаватели са с роден английски език, което ги прави отлични професионалисти. Те са квалифицирани, имат селта, делта, което е много важно. В същото време използваме предимствата им. Часовете и темите се планират и подбират по начин, който е най-подходящ за курсистите. Това помага за постигането на по-лесен и бърз успех в бизнеса, социалните и учебните заведения. В International House София създават разнообразие, прилагат свеж подход към ученето и правят езика ваш. Не се придържаме изцяло към дадена система на обучение. По-скоро и преподавателя допринася поне с 30% към курса, с подготвени материали, които специфично отговарят за нуждите на курса. Така че отново подчертаваме, че се опитваме да бъдем възможно най-гъвкави и да откликнем на нуждите на клиента. Предлагаме всички нива по европейската езикова рамка от А1 до C2, като наблягаме повече върху интерактивността на обучението. Това да може да се говори, да може да се използва езика комфортно всеки ден. Програмите, с които работим, са доста модерни и се търсят основно курсове за подготовка за изпити по Кембридж, IELTS, TOEFL и много други. А относно сертификатите, те сами говорят за себе си, тъй като ние сме International House и имаме поне 150 офиса в повече от 60 държави в света. Така че естествено тези сертификати са признати във всички тези държави. Затова може би е силно да се каже, че сме признати в световен мащаб. Изучаването на чужд език е инвестиция на пари и време. Обучаващите се в центъра стават част от базирана в Лондон мрежа с повече от 50 училища, които обучават над 50 000 ученици по цял свят. Ето защо можете да очаквате преподаватели, курсове и обслужване от най-висок стандарт. За International House вие сте важни. Посещавал съм 2 курса на International House, много съм доволен и изобщо не се поколебах третия такъв, кой да избера. Лично Пол ми е преподавал тези 2 курса и съм много доволен, особено съм впечатлен от хумора, който той непринудено поднася фактите, езика. Предишните пъти курсовете бяха сутрин и дори успяваше всеки път да не събуди. Така се поднася материята, че не е необходимо да зазубреш разни правила, думи и така нататък. Просто го разбираш и започваш да говориш. Начин, по който го представят, ти дава възможност и ти свободно да се отпуснеш и да разговаряш на английски.